Рогът скоро ще затръби, голямата скръб е на прага. Ако вярваш, че Исус непременно ще се върне. Амин. Предупреждение. Трите съдби от Откровението вече идват. Съдът на 7-те печата, с всяко разпечатване на печат идва ново бедствие. Войни, чума, глад, земетресения и ще бъде отнет животът на 1/4 от човечеството. Съдът на 7-те тръби, с всяко затръбяване идва нова катастрофа. Град и огън, замърсени морета, тъмнина и ще загине 1/3 от човечеството. Съдът на 7-те чаши, с всяко изливане на чаша ще дойде болка и разрушение. Морето се превръща в кръв, слънцето изгаря, велики земетресения и градушки. Старият свят ще бъде напълно унищожен. Съдът е Божието наказание за злия свят и предупреждение към човечеството. Нека се помолим с покаяние. Скъпи Господи, молим Те, прости ни греховете. Молим Те от сега нататък ни води да живеем според Твоята воля, завинаги и вовеки. Амин.